практики, да ти кажа, методики и разни ни препедевтики. Учат ги и после всеки си я кара, както си знае и както му е по-лесно. Да, учителят по химия Обесников, например, преди да е влязъл в клас още, и учениците му са заковани като с гвозди по местата си. И тишина. Полутон да изпусне някой, дето има една дума, ще го чуят всички. Като отвори вратата, спре се, изгледа за очилата си целият клас, като факир, кога хипнотизира. Пристъпи след това към дежурния, завърти му една плесница вместо поздрав, тупне дневника у масата, да затреперя стъкла и епроветки и веднага вади тефтерчето. Разгърне го, прелиства го, гледа, учениците спрели дъх, не смее да си изкашлят. Най-после забие пръст на едно място и зраве като мечка. Да излезе на урок Калфон номер 23! Нещастният номер 23, за когато се отнася комплиментът, пребледне, надигне се, заклати се като отровен и цял разтреперан застане до черната дъска. Обесникът го гледа презрително, гледа, мълчи и чука с пръст по тефтерчето, па прогърми наново. Скорбяла! Ученикът най-напред направи усилие да каже нещо за скорбялата и напъне шия, но като се увери, че езикът му е залепнал на непцето от страх, вземе ти бишира, написва с малка грешка формулата и зачаква тревожно. Обесников поглежда се на око само и пак мълчи. След мъчителна пауза избоботи пак. Сипи малко вода, да видим какво ще стане. Ученикът преглъща суха плюнка, гледа безпомощно и без да иска дроби на късове барсалката. После написва някъде в страни формулата на водата и пак зачаква. Е, какво ще стане? Ученика гледа жалостно в тавана и се кани да каже нещо, ама не може. И качамак няма да стане. Разбрали? Качамак! Марш! Марш на място! Единица! Такава му е педагогията на учителят Обесников. Строгост, дисциплина, значи и не тия работа. И рядко пише някому четворка. 3, 2, 1, тройка, двойка, единица. Това е. Аз казва, петица пише на себе си, а 6 само на Господа Бога си дъжителя. Толкос, който не е доволен, да върви в друга гимназия. Виж, преподавателят по ръчна работа, Татю Татев, е съвсем друго нещо. Калифе, памук, душичка човек, знаете. Весел, засмян, учтив. И нито отсъствие пише, нито забележки прави, нито пък плесници зашлевява някого. Демокрация, народовластие и пълна свобода в клас. Учениците имат час по дърводелие, например, и по даден модел работят окачалки за дрехи. Добре, но някой, да речем, не му се работи окачалка, а сидялка с нощчето клечка за зъби. Може, свободно! Друг пък на баба си хурка стържена струга. Трети с пилата си поправя уръфания ток на обувката. А четвърти просто напросто със стъклена книга стърже ушите на другаря си. Учителят Тато Татев във ъгъл при катедрата си стои, чете си романа «Граф Монте Кристо» и се прави, че не вижда. И най-важното е, че на края на срока не иска да му се представят изработените предмети, а си поставя бележка така по памет. Като вземе главната книга, като ги зареди 6, 6, 6, 5, 6, 5, 6, 6, 5, 6, просто да го разцелуваш профили във фас. И на кого каква бележка поставя, хич не поглежда. Злато човек, елмаз, безценен камък. Веднага след приключване на втория срок, директорът го повикал, разгърнал отпреда му главната книга на 5-те клас и му рекал: Господин Татев, виждате ли, една проверка да гвози едно малко обяснение. Моля, моля, господин директоре, на вашите услуги. Тук на ученика Гаргов Херовим сте писали петица за втория срок, а той, видите ли, е изключен още преди да изтече първия даже. Да, спомням си, господин директор, да, спомням си, но то беше тъй сръчно и тъй трудолюбиво момче и толкова много предмети ми изработи за кратко време, че и за третия срок спокойно може да му се постави бележка.
Същото, видите ли, сте направили и с ученика Калцунев Борислав. Той пък въз основа на медицинско свидетелство и по решение на учителския съвет е освободен по вашия предмет, поради това, че три пръста от дясната му ръка липсват. Липсват, господин директоре, и е освободен, но идва момчето и работи. С лявата ръка работи, знаете. Ръндосва, кове и реже стриона като дявол. Да кажем, че и това е така, макар че не трябваше да му поставяте бележки, но видите ли, какво ще кажете за шестицата, която сте писали на Карапанчев Емил, който почина от тифус още преди Коледа? Ах, да, прав сте, господин директоре, прав сте. Не е правилно, но и то небрежност не е. То детето беше тъй примерно, тъй кротко и послушно и тъй бедно. Като се научих, че починало, тъй ми дожаля, че с нищо не се погрижих за него, с нищо не му помогнах, да си рекох. Умряло клетото, отишло си вече. Защо е така? Место цвете над гроба му, место свещица един вид, да му не сложи една шесторка на куркичкото. За Бог да прости един вид, господин директор. За Бог да прости и вечна му памет го направих, знаете.